Няма кой, Няма викаш кой. Да не, Иван. Това идея. Затова не ми си изкарваше моя, защото нали е на кит, разбираш. Това е целата работа. Тук сега в момента е по-сухо. Това е сухо, да, нека си има. Не е съвсем. Да, нищо да се. Но той минали път почна, така после се прави. Не ядо. Аре, ние тук сега операцията лесно, нали? Той го толкова казал са по него си. Той е по-тесен малко. Малко по-широко. Лелей, Ще мине, ма? шипна ли спираш? Да, що? Защо? Да ви го полето. Аз ще го Полето е много голямо. искам да снимам едно клипче сега, обаче ще включи само задното гуми, и да стъпа с задните гуми там. Къде? Там с задните гуми само. Аз снимам в момента, така че не проблем. А? Ама Можеш ли да снимаш той сега? хубаво е той да го вземе. Значи, Иван да го вземе. там да снимаш, примерно само назад да завъртим един път гумата задното. Я виж само какво тъле, моля следваш.